Следващата ни лекция е как от този двоен шпиц ние ще направим една стъклена фигура, която е тип лимон. За да можем да направим тази фигура, преди всичко трябва много стабилно да захванем тази стъклена дръжка, поставяйки стъклената дръжка между безимния и средния пръст. Захващаме с трети пръста, въртим с палец, показалец и безимно, като нагрявайки въртим само напред. В момента, в който се разметне, ние поднасяме към устните и започвайки леко вдухвайки въздух, да оформиме във вид на малък стъклен лимон. По същия начин, както и при единичния шпиц, нагряваме в края на светло-синия пламък, докато разметне изцяло тази малка стъклена част от кръвата. Въртим, както казвате, с двете ръце. Първо дясната, лявата привърта, следвайки дясната ръка. Разместите се, веднага поднасяме до устните и започваме да вдъхваме. Получаваме тази малка стъклена форма, която, за да завършим долния край на стъклената дръжка, отделяме, нагрявайки тази малка част. В момента, в който се разметне, започваме на върха на пламъка да изтегляме, докато прекъснем на цяло. Получаваме една такава